отиваме, питаме кучето колко му струват дрехите. Извинете, искате да участвате в един клип? Да. Правиме how much is your outfit. Почваме отдолу и стигаме догоре. Лапите колко... Срам ли те? Е, ма не виж, че не иска. Реджекнаха ли? Добре. Не ни желай кучето. Аре, да. Игри, гейминг периферия, книги, мърч, играчки, бъзели. Всичко това може да вземете от Озон с промокод GF19 за 10% отстъпка, като така помагате на мен и канала. Здравейте всички и добре дошли. Днес ще снимаме How Much Is Your Outfit 2. Днес сме на центъра на Монтана, ще обиколим, ще питаме хората кое колко струва. Оставете по един лайк, ако искате да продължиме се. Чути от телефона, какво си просто. Освед коляко, живота поръжиме по редиците, нека направо започваме. Така, след до края клипа, завидите моето колко струва. Елате участвате в клип. Айде. Правиме. Аз се гостява. Правиме How Much Is Your Outfit. Добре, правиме How Much Is Your Outfit. Знаете си какво е това? Така, почваме от обувките и стигаме догоре. Кое колко струва и кое каква марка. Добре, почваме, какво е това? Пума, 65 паунда. Паунда. Дай ми ги в лео, 40 метра. 160. Добре, 160. 150. Кво е това? Класик, неки бех панталони. Добре, не съм ги чувал нищо. И аз не съм. Отдолу? Това 40. Кво е това? Тенщ. Неква буза. Така. Тениска за 15 лева. Добре. Дисни. Як е бенч, 250. Лева? Да. Добре. Нещо друго, часовник, гривна, нещо? Не, мисля да си взем часовник, само за ептар. Ти? Обувки, айде да, 150 лева, никъде. Така. Дънки H&M 35. Така. Буска H&M 20, да кажем. И? Тениска до... H&M 15, да. Якито? Яки, никакъв да снимам. Добре. Ти? Аз знам само якито. А, добре, поне някоя марка, нещо, кое е какво? Въобще не знам. За... Подарък са ми... Всичко? Да. От баща ми обувките, от Германия са. Дънките са от майка ми. Само за тениската знам, че е 15 лева, ама не знам откъде е. И за горнището не знам, пак ми е подарък мама. Добре, якито какво е това? Якито не знам. Не знам каква е марка. Знам, че мама каза, че е 60 лева от тита. Добре. Мерси тогава, че участвахте. Чао! Ето ми е три момичета, сега отивам при тях. Нали, случайно на тях ми е гаджено, отивам при тях. Случайно, тук имаме още хора. Така, здравейте. Здравейте. Ще участвате в клип, нали? Да. Така, правим клип How Much Is Your Outfit. Почваме от обувките и стигаме догоре, в кое казвате какво, кое какво е и колко струва. Добре. От кое ще започнем първо? Коя? Аз... От теб ли първо ще започнем? Любовките. Добре. Са... Така, чакай. Много бързо. Айде, давай. Значи не е търпение, обувките. Обувките са Ванс, 100 лева. Дънките са Levi's и са 90 Добре. Евро. Пуловера е American Vintage и е 400 евро. Моля? Какво запива, бе? Якито е на Марко Поло и е 250 евро. Шала, не знам. Нещо ме е единител, значи е скъпо. И чантата е 400 евро. Кво са? Фурва. Фурва. Нещо друго да изпускаме, гривна, тениската. Тениската е около 150 евро. Ще имам... Ако почнем с гривния, да си каквото... За... Гривната не знам. Ще имаме затруднение да пресметнем всичкото, но ще се справяме. Цената за така, продължаваме. Каначи... Чакай. Много бързо, човек. Какво бързо всички? Не намираме, човек. Така, добре, обувките какви са? Така, обувките са Nike Air Force 135. Евро, лева. Лева. Така. Дънките са на H&M, не знам, сигурно 50-60 лева некъде. Така. Шала е от H&M 15 лева. Така. Пълтото е към стотина. Така. Свичера, Зара 50 лева. А пълтото какво? Пълтото не знам. Агата. Агата. Да, агата. А чантата? Чантата е от Fashion Days 60 лева. А очилата? Очилата към 110. А маникюра? Сега това вече е тайна. Нещо друго, часовниче, нещо да покажеш. Ти имаш ли часовник? Не. Не, няма часовник. А ти мене снимаш ли? Не, ти ми режеш главата. Добре, я би да ме видя. Да ме видят хората. Добре, продължаваме. Обувките са Air Force Middle 160. Така. А клина е Puma, ето се вижда. Стани, покажи на хората. Така. Не, да лъжа.
след това? 70. Отдолу тениската е на Levi's. 3, добре. Ти ще кажеш. Ти си я купувала, не знам. Не знам. Добре. Не помня. И якито е бережка, 60. А лончето какво е? Сребърно. Не знам подаръка. И гривничката е сребърна и тя е подарък. Не, това е ластичка. Не е гривна. Ластичка. Стой. Добре. Нещо друго да добавиме, имате ли? Имам 10 лева в джоба. Отиваме да питаме други хора. Е, там вижда някакви потенциални жертви. Дали ще искат да участват? Брекетите броят ли си? Брекетите не се броят. Здравейте, ще участвате в клип. Правиме How Much Is Your Outfit. Добре. Знаете ли какво означава това? Да. Така, почваме от обувките и стигаме до отгоре. Кое ще е пръв? Не. Добре, ти си първо. Добре. Така, обувките какви са? Adidas, Майси 100. Така, след това панталон? Панталона от Бершка е 40. Добре. Това е от Тайкики и е 20. Добре. А кожаното яке не знам откъде не има. А каква марка? Не знам, я виж. И не знам, то ли пише. А, не, не, не. Ще настина тората до края, как се събличаме. Затова днес е топ, избрали сме топъл ден. Black and Fish. А часовник, гривна, нещо? G-Shock 300. Бял. Добре. Така, ти? Така, вански. Колко? 100. Така. Така. Дънките ми са от LC Waikiki. Така. Не знам за колко сме, за 40. От H&M 20. Кой е това? Жилетка. Аха. Така, блузата ми не знам откъде е. И якито ми е от H&M 70. Добре. Ти? За маратонките ми нямам никаква идея. А горе-долу цена? И не знаеш? Не. Добре, не има значение. Дънките и за тех не знам. Добре. Защото са ми подарък. Якито ми е от H&M и тениската ми е от H&M. Якито само помня, че беше 40 лева и това. Добре, ох, изпукни врата. Добре, мерси, че участвате. Чао. Така, почваме обувките, какви сте? Levi's. Не, какво са? Levi's, Майзанкес. Колко пари стоят? 200. Дънките какви са? Бершка. Колко? 80. Тениска доле, какво имаш? Буза, тениска? Да, имаме каква тениска. Adidas. Колко? 60. А якито? Какво е? Какво е? От магазин. Магазин. Колко? 80. А часовниче нещо имаш? Часовниче имаме. Колко? 250. Това още нещо има ли? Не, това не беше страшно, не беше. Това ли е, брат? Това е, приятелче. Това ли е, брат? Това е, прожаваме долу. Айде. Така е. Не си също. Ти си от миналия епизод. Марио, пак сме. Що си изрязал? За... Това е... За промоута. Буфката съм. Така, Ванс, колко? Стали са, не знам, колко са. 100. 100? 100, добре. Това не са дънки, какво е това? Дънки са нещо такова. Колко? 40. Така, буза? H&M. Буза, H&M обикновено. Колко? И... 3D, не знам. Така. Това е от втората 3D, сигурно. Добре. Декстър, това ти ли си го лепнали си беше? Шапка... Не знам, 5D. Слушалки? JBL. Добре се дам аз. А нещо до часовни гривна, нещо? Пръстни? Пръстни 6D. Добре. Това е. А вие? Айде ти флекс. Айде, давай. Е това момиче. Така, почваме с обувките, какви са? Марката мога да я кажа, ако успея да го прочета. И аз камерата тук. Сергио... Къде гледам? Сергио Банди. Барди. Барди. Добре, да. Сергио Барди. Значи покрай 80. Да. Да. Чорап. 5. Така. Пула. Това пула или рота? Пула е. 20. Така, буза? Буза, сигурно 40 или 30. Какво пише на нея? You're too close. Така? Да. А това другото? Така, палтото нямам никаква представа, защото е на майка ми и го изробих от гардероба, но да, да речем 100. Така, и шапка? Да, защото не ги носи. Шапка 30. И учила? Около 180. А има ли нещо часовник, нещо гривна? Само ластички. Левче. Горе-долу. Добре, мерси. Не. Обърнаха се.
Дами. Защо това? Момичета. И се участва в клип. Що? Правим How Much Is Your Outfit? Да, много е готин. От него от какво? Вера, няма кой да ви види. Мини през това. Ако не се пусти. Няма от какво ви е срам. Точно така. Минава през това. Така. Няма значение, поне марка нещо, това, онова. Айде, почваме от тебе. Почваме от тебе. Не се притесняйте. Не е важно кое е колко е. Добре, почваме от теб. Така, снимай тук. Това е Nike. Какви са? Air Force. Не, не са Air Force. Неки други са. Добре, колко? Към 100 лева бяха. Ела от тук. Така, дънки? Дънките бяха от Zara за 50 лева. Пълто? Пълто не е моят подарък. Блузата беше 20. Каква марка? Или не знаеш? Не знам. Не е проблем. Чанта? Чантата... Не знам, мисля, че беше за 10 евро. Евро. Mm-hmm. Добре. Нещо друго има? Часовник, гривна... Гривната, не знам, подарък ми, ама е около 100 и нещо. А, моля, Пандора, нали? Да. Да. А часовник? Не, нямам. Добре, айде сега ти. Еми, обувките, служи ги 70. Каква марка или не знаеш? Не, не са марка. Добре. Да, дънките 30. Блузата, тера нова, 16. 20. Добре. 20. Да. По-тото е на мама, не знам. А чанта? Е, тя е от, не знам, 30. А часовник, нещо? Не, добре. Не, да че. Мерси, че участвахте. Чао и лек ден. Чао. Колега, ела, ела. Граф, колега. Колега, ще участваш в клипа, разбира се. Почва. Пак ли, пак ли? Отново. Това момче, това момче от миналия епизод, обаче му... Чек, спокойно, спокойно, спокойно. Обувките ти са. А я се едно... Я правим така, след едно тех ще изгледам интервю. Така. Дънките 50, ля. Но долу имаш. Якито 180. Това як, на каква марка? Не знам. Добре. Отдолу още едно якито сме настинали. Кво това? Не, но тури го 50-60, ля. Добре. Не, не, не. И някаква буза 20. Е, ти май си як само заради дрейт, а? Е, много ясно. Не, бана се, тази цяла 120 лева, бе. Назот, назот. Толко ли? Това от протеина, креатина вътре. Азот взимаш, азот. Я кажи, азот. О, яко, яко. А, будеш ли го венец? Ти за това си навлеко да се не видиш, че си будел. От до пет. Будел до пет. Цялата пари е в система у мене. Ай, мерси. Чао. Часовник имаш? Нямам. Добре. Аз имам. А, почва. Айде, частвате в клип. Ка. Правиме How Much Is Your Outfit, сигурно знаят. Така, почваме от обувките, стигаме догоре. От обувките почваме. Айде. Какви са? Nike, не са Air Max, просто е. Air Monarch. 200. Лео, така, нали? Да. Какви сте чорапи? Чорапите на Marvel от Infinity Touch 10, да ги служи. Добре. Това донище е... Какво е? Май на комерс има. Добре, ще го пишем, че е на комерс. 50 лева. Така. Тениската... А, това е тениска. Mm-hmm. Около 30 лева, нека. Да, и якито? 85. Чант, имаш чант. Да. Я, завърти, завърти. Това моето. Да. Колко? 30. А, очилата какви са? Очилата са с диоптер. А, да? И моето с диоптер. Каква марка си ли не знаеш? О, никаква идея. А колко да сте хили, това не знаеш? Около 400. Добре. Колега, ела ти, айде. Айде, така и така съм пошарали. Какви си ти е най-кола? Advantage 3 Air Max за 160. Лекова, он ли така. Чорапите са от 2 лева. Имаш чорапи, че не ги видя. Добре. Тениска на Quick Time за 25. Така, отдолу, какво имам? Имам тениска. Кова? На никаква идея. От LC Waikiki за 10. Има буза. Свичера е на Champion за 60. Така. И якото не му знам марката за 80. Добре. Си научил реплики. Ела тук, че минават хора, така. Какви са обувки? Това Puma. Да, Puma в момент за 110 кинто. Така. Имало е. Анцук, екип на Nike за 150 лева. Общо? Да. Така. Тениската. Някаква тениска от Jumbo за 15 кинто. Така. Това е якито какво? Якито не му знам марката. И Арнешки. Шапката. Шапката 5 кинто от... А, леко часовник има и премалко. Така, почваме с тебе. Обувки. Nike Flex Contact 100. Така. Дънките са New Yorker 50. Отдолу какво имаш? Отдолу имам Switcher Terra Nova. А под него? Под него имам тениска. Какво? На... Не е българска марка. Колко? От 25. Лео, а Switcher колко? Switcher е
И той 25. Така, каква марка беше? Към... Теранова. А, Теранова. И якито, какво? Якито е Оси Лайкики. Колко? 60. Добре. Никой не изпускаме, нали? Айде, почваме. How much is your outfit? Бизалката... Английски ли ба? Не, бе, на български. Само така се казва на английски. Колко сте рубли, когато ти им звучи по-така? Какви са обувките? Левайс. Левис ли, левайс ли? Да, колко? Да, 15 лева. А, как 15? 15, не знам колко са. Добре. Анцука, Найк. Колко? 5. Ай, 30. Добре. Тейската на флеер. 40 часов от Монтана, по-скъп. Добре. А свичера? Към 50. Добре. Нека си взимаш тия дрей на Аванта. Кво това? А я, очилата. Очилата са от 150. Добре, вие искате участ? Ара, бе, препитай ги, бе. Ай, ай, направо почвам. Почвам, обувките, обувките, какви са обувките? Айде. Асикс. Какви, колко? Па, 70 евро. Евро, така, а Антука? 20. А евро ли лева? Лева. А бузата? Е, не знам. Я, колко? Виж какво пишва за... Долара. Ото керно. Абе, 15. А часовник нещо имат? Часовник. Боксър кинеш? Не, няма нещо. Долу се сочи. А, добре, колко? И тях 20. Добре, всичко по 20 пише. Добре, мерси. Боксърки си си кинеш. Така, сега няма да казвам колко струва, просто кажа марката и отстрани ще видите 4 отговора и трябва да изберете един, само и от тях верен. Сигурно в някой пост ще кажа кое колко е и така, нека направо започнем от обувките. Nike Air Deluxe, след това Anzuk Adidas, имаме горнище на Adidas, горнище Adidas, след това отдолу имаме буза на Under Armour, тениска не имаме, бело на все брой, часовник Armani, а. Фокусира и очилата са на Gucci. Това може да фокусираме? Не. Никакви шанси, брат. А? Чекай да го... Та е това. Така, нещо друго, мисля, че не изпускаме. И това е. Отстрани виждате 4 отговора, изберете един и го пишете долу в коментарите. Това бе целият клип, хора. Надявам се ви харесва, ако така, оставете по и лайк, абонирайте се и ви чакам следващия епизод. Pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.